Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа днес в понеделник. Първо, вижте тази графика на цените на бензина А95 в България. Данните са обобщени от специализирания сайт Fuelo. Избухването в цялата страна на протести по повод поскъпването на горивата, които обаче тези цени сега са подобни и почти еднакви от месец август. Протести, които контрастират с почти пълната апатия на тези хора по други проблеми и особено това, че те подминават ролята на монополното положение на Лукойл, създадено с любезното търпение на държавата. Всичко това създава усещането, че протестите са дирижирани и планирани да използват общото недоволство в България от ниския стандарт, от липсата на реформи, от липсата на справедливост. Недоволство, което докара на бял кон политически спасител, нов или както през 2013 година. Впрочем, има изненадваща и лоша новина за властите в България и във Франция, където също предстоят нови протести за горивата този уикенд. Та така, тази нощ петролът Брент обърна тенденцията и започна да се повишава, като вече е малко над 71 долара за барел. Това стана след решението на министри от държави производителки на петрол от залива. Саудитска Арабия е също между тях. Така или иначе, те искат да ограничат производството, защото цените, знаете, спаднаха с 20% за последния месец. Това развитие обаче не съвпада с днешния опит за прогноза на финансовия български министър Горанов, както и на обърканите и противоречиви обяснения от него и на Цветан Цветанов, защо са такива цените в България. А иначе, от важните политически теми, президентът Румен Радев днес предупреди, ако продължават арогантните и цинични изявления, протестите няма да спрат. Той допълни, че оставката на правителството сега е абдикация от отговорност и морална преграда за искане от ГЕРБ отново да поеме властта след време. Общественото напрежение прави все по-реална възможността европейските избори да бъдат съчетани с предсрочни парламентарни избори. По време на отбелязването на годишнината на 10 ноември Движение България на гражданите събра в Плевен представители на всички десни сили. Според Димитър Делчев трябва да има незабавна промяна на модела на управление на България, а единствените, които според него могат да постигнат това, са демократичните хора. Вие, господин Зеленогорски, сте казал в Плевен, че скоро може да има добри новини за на позициите на десните. Какво имате предвид? Ами имам предвид, че през последният един месец на три форума всички десни политически сили по-значими бяха представени на тези форуми. Ние вече си говорим, вече коментираме кои са основните теми, пред които България стои като липса на ефективна демокрация, липса на насърчаване на предприемачество, погазване на човешки права. В този смисъл убеден съм, че ще бъдат разчетени правилно уроците от миналото и всъщност участието и в Плевен на представители на всички политически сили в дясно център, включително и Демократична България и СДС, мисля, че е много значимо постижение. Добре, ще говорим подробно. Мой гост е Найден Зеленогорски, заместник-председател на Движение България на гражданите. Освен това да ви кажа, че днес ДСБ издигна кандидатурата на и сега евродепутата Светослав Малинов за водач на листата на десницата на евроизборите. Много интересни процеси има и в ляво. Очакваше се на пленума на БСП през този уикенд недоволните от управлението на Корнелия Нинова да й нанесат силен удар, като наложат промяна на начина на избор на партиен лидер. Това през този уикенд не стана. Въпросът ще бъде поставен на предстоящия в началото на 2019 година конгрес на социалистите. Сега вътрешната опозиция се задоволи да покаже жълт картон на Нинова, като смени посочения от нея главен редактор на вестник Дума. Същевременно обаче БСП застана изцяло зад Елена Йончева срещу строителното лоби, което, знаете, си позволява да бъде недоволно от обвиненията в корупция и лошо качество на пътищата. Наближават ли предсрочни избори, господин Янков, особено след днешното изказване на президента Радев? Или то ги отдалечава? Ние имаме политическо решение, че работим за предсрочни парламентарни избори, които да дадат актуалното отношение на българските граждани към политическите партии и да решат кой да управлява техните съдби. Тези протести приближават ли избори или не? Тези протести са недоволство на хората от безизходица.
не са част от сценарии на политическите партии, ще са насочени към политиците по принцип, но трябва да има адекватен отговор на политическите партии, защото в демокрацията хората се представляват в органите, в институциите по решение на политическите партии, разбира се, след вод на избирателя. Мой гост е депутатът от БСП Красимир Янков. Разбира се, ще говорим и за това, което говори и казва президента, за системата бонус Маус, Лукойл, ДПС, Доган и така нататък. И разбира се, тази много интересна реплика, ако се вярва на някои съобщения в медиите, че на пленума е било казано на Корнелия Нинова: мислиш се, че си най-умната, но не си. Тези думи се приписват на Румен Овчаров. А иначе вече сте забелязали и тази сутрин, и тази вечер в момента. София е под отровната пелена на мръсния въздух, нещо, което се повтаря за поредна година. Мудните и малко ефикасни мерки, постоянните обещания за решение в бъдещите време предизвикат не само гнева на хората, но и реакция на Еврокомисията. Тя даде 2 месеца срок на България, за да вземе мерки и да намали замърсяването на въздуха и особено намаляването, това е много важно, на продължителността на периодите с превишени стойности. След този срок от 2 месеца започват глобите да текат за София. Какво не беше направено? Реално ли е да бъдат постигнати сега резултати за 2 месеца? Ще чуете коментара на Стефан Димитров, основателя на сайта airsofia.info в деня в 13. Той каза, че ще бъде платена политическа цена на това бездействие на екоминистерството и на общините в България изобщо. От важните световни теми отбелязвам това, че тържествата за 100 годишнината от края на Първата световна война, тези тържества направиха Париж за часове столица на света. 70 държавни и правителствени ръководители се събраха под Триумфалната арка и на други знакови места, за да почетат паметта на милионите, наистина милионите загинали. Голямото послание на Макрон може да бъде обобщено с думите: национализмът ни отслабва. И освен това, можем да припомним думите, това, което казваше френския президент, социалистата Франсуа Митеран: в края на национализма винаги чака войната. За всичко това, както и за поведението на Тръмп и приятелски вдигнатия палец на Путин към американския президент, ще чуете коментара на Стефан Манов, който той направи в денят в 13. Две думи за времето сега. С слаб до умерен вятър от североизток тази нощ ще прониква студен въздух. Въпреки това, на равнините ще има ниска слоеста облачност, ще има намалена видимост, внимавайте ако карате. През нощта ще бъде ясно, утре слънчево над югозападна България и пред Балкана. Тази нощ минималните температури ще бъдат между минус 2 и 3. Утре максималните ще бъдат между 10 и 15 градуса. В югозападна България към Сандански до 18 градуса. Сега започвам поред, казах ви. Двама политици са ми гости, Найден Зеленогорски и Красимир Янков. Преди това, за въведение, президентът Румен Радев днес предупреди, че ако продължават арогантни и цинични изявления от властта, протестите няма да спрат. Любопитното е, че президентът, който преди време, спомнете си, нали, беше казал, че няма алтернатива на управлението, днес каза, че оставка е абдикация от отговорност и морална преграда да искаш отново властта. Чуйте Румен Радев. Ако няма една чуваемост, ако няма съответните мерки, ако продължават изявления арогантни и цинични, ако продължава неразбирането на проблемите на хората, закономерно е тези протести да продължават. А са ли политически режисирани? И какво виждате? Какъв изход? Не мога да ви кажа дали са политически режисирани. Но според мен никой не може да изкара хората на сила на улицата. Изход, само това мога да ви кажа, че оставката в момент на растящи цени, инфлация, увеличаваща се престъпност не е решение. Абдикация от отговорност. Само да кажа на прес-центъра на президента Румен Радев, че не е необходимо да, както се казва на телевизионен жаргон, да покриват картината на президента с някакви маршируващи войници или каквото и да е. Колегите и изобщо медиите, и включително във Фейсбук, искат да имат точните думи и изражението на президента. Това в скоби.
Сега, преди да започнем разговора с Найден Зеленогорски, само трябва да кажа, че много внимателно трябва да се слушат какво говорят хората, които управляват в момента България. Въпросът е дали анализът им е верен и дали няма вътрешни противоречия в това, което казват. Например, финансовият министър Горанов днес заяви, че правителството повишава данъка на димящите стари коли, като малко по-късно в същото изречение каза, че увеличението колкото една кутия цигари няма да разобеди никого. А Цветан Цветанов твърди, че цените на горивата зависят от КЕВР, но веднага се поправи, след като Горанов му подсказа. Чуйте. Отново повтарям, 60 или 80 стотинки на месец или две кутии цигари за цялата година не са това, което може да промени драстично склонността към покупка на по-стари автомобили от страна на българските граждани, а същевременно ще даде възможност за провеждане действително на една политика в областта на чистотата на атмосферния въздух и екологията. Ако говорим за цените на енергоносителите, за съжаление, не зависят от България, ние не произвеждаме суров петрол и цените на горивата в България следват тенденциите в света. Нашите очаквания, и така е заложено в средногодишната, тригодишната бюджетна прогноза на правителството, е цените на суровия петрол да се успокоят на нивата, на които са в момента и с дори леки намаления в следващите месеци през 2019 година. Затова инфлацията се прогнозира да забави темповете си в следващата година. Може би трябва повече да се обяснява, повече да се комуникира, не изключена среща и с Петролната и газова асоциация, за да се обсъди веригата на доставки и да се прецени и да се докаже най-вече на българските граждани, че това са ценовите равнища, които могат да се прилагат в една пазарна икономика. Знаете, че формирането на цената за горивата не е функция на правителството. Формирането цената на горивата е функция на комисията КЕВР, и комисията КЕВР е избрана от българския парламент, за да може да бъде равно далечена както от законодателната, така също и от изпълнителната власт. Даже и КЕВР, както казва Влади, не е отговорна за цената, а това са пазарните принципи, които има в една развита... В една развита икономика. Цветан Цветанов и преди него финансовият министър Горанов.